Уважаеми господа, генерали и адмирали, офицери и сержанти от кадъра, резерва и запаса. Уважаеми дами и господа, гости на конференцията. Разрешете от името на членовете на Централния съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и от името на председател генерал Златан Стойков да ви поздравя с добре дошли в града на Розите и да изразя нашата благодарност за вашата съпричастност и участие в днешната конференция на тема «Ролята на доброволната служба в армията и службата в резерва и запаса за укрепване на отбраната и сигурността на страната». Официални гости на конференцията са, ще започна от дамата, госпожа Даниела Коева, заместник кмет на община Казанлък по строителство, инфраструктура и транспорт. Академик Стефан Воденичаров, директор на Института по металознание. Генерал Груди Ангелов, председател на военна академия. Извинявайте, съветника на президента пропусна, господин Илия Милушев. Представители на военно-патриотични организации, на Съюза на военно-инвалидите Петър Велчев, капитан първи ранг далечно плаване Атанас Илев, председател на Съюза на офицерите на Негово Величество. Представители на Министерство на вътрешните работи, на Държавна агенция национална сигурност, представители на колективни членове на Съюза на офицерите и сержантите от запаси и резерва и на други военно-патриотични организации. Сега позволете да дам думата на генерал Златан Стойков за откриване на конференция. Благодаря, господин полковник. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, още един път и от мен и от името на управителния съвет добре дошли на това наше основно, едно от основните мероприятия за тази година. На всички ни е добре известно, че в края на 20 век, в резултат на промените в стратегическата, икономическата, политическата, военно-политическата обстановка в света и Европа, се наложи изграждането на нови структури, отбранителни способности и способи за окомплектоване с личен състав на въоръжените сили за участието им в съвместни операции на НАТО, Европейския съюз и Обединените нации. Много от новоприетите страни в Алианса с нарастващи и бързи темпове преминаха към професионални армии и премахнаха задължителната наборна служба. В резултат на тези динамични промени у нас също се направиха много и бързи законови промени, за някои от които днес се оценява, че са прибързани и не са в интерес на сигурността на държавата. През есента на 2007 година правителството и народните представители от 41-то Народно събрание промениха членовете, алинеите и параграфите от Закона за отбраната и въоръжените сили, които регламентираха задължителната наборна военна служба и от 1 януари 2008 година преминахме изцяло към професионални въоръжени сили. И само след една-две години в нашето общество се заговори за връщане на задължителната наборна военна служба. До този момент обаче не правиха никакви практически постъпки. Приятият закон за резерва на въоръжените сили от 42-то Народно събрание, който влезе в сила от 10 юни 2012 година, не преработи както се очакваше. Промените, които бяха направени в следващия състав на парламента, а това е 43-тия парламент, не подобриха окомплектоването на мирновременните и военновременните формирования на въоръжените сили с личен състав и техника от резерва и запаса. Високия процент на некомплект от военнослужащи в мирновременните формирования на въоръжените сили затруднява постигането и поддържането на необходимите отбранителни способности. В периода 2010-2014 година не бяха назначени планираните 3000 резервисти, а сега срокът е удължен до 2020 година. Според доклада за състоянието на отбраната и въоръжените сили за 2017 година, доброволният резерв е попълнен едва на 17%.
Въоръжени сили, окомплектовани с най-съвременно въоръжение, бойна, спомагателна и транспортна техника, трудно бяха изпълнили задачите си, ако не разполагат с необходимия подготвен и мотивиран човешки ресурс за окомплектоването на 100% на мирновременните и военновременните формирования. Всичко това е обезпокоително не само за настоящия ръководен и команден състав на въоръжените сили, но и за запасното войнство и цялото българско гражданство. Нашите съграждани трябва да бъдат убедени и сигурни, че въоръжените сили на Република България са окомплектовани с мотивиран и подготвен личен състав, въоръжени бойна техника и са в готовност да изпълняват задачите си по трите мисии – отбрана, подкрепа на международния мир и сигурност и принос към националната сигурност в мирно време. Именно за това ви предложихме обявената тема на днешната конференция. Тя е актуална за всички и съм убеден в конструктивността на докладите и изказванията по проблемите на окомплектоването на въоръжените сили с личен състав, въоръжение бойна, специална и транспортна техника и индивидуална екипировка на личния състав. Програмата за провеждане на конференцията ви е изпратена и няма да я повтаряме. За мен е голямо удоволствие да открия конференцията и да предоставя думата за приветствие на госпожа Коева. Уважаеми генерал Стойков, генерал Атанасов, господин Милушев, уважаеми офицери и сержанти от запас. Секунда само, благодаря. За мен е наистина чест възможността да присъствам на това събитие сред вас и да имам възможността от името на кмета на община Казанлък да отправя нейните поздрави и пожелания във връзка с началото на, надявам се, една традиция, която вие полагате тук, събор на офицерите и сержантите от запаса съвместно с Академия Георги Стойков Раковски, както и Централното военно управление. Наистина, ние от община Казанлък и надявам се и жителите на град Казанлък сме горди, че присъстваме на такова събитие и че вие сте избрали неговия първи събор да се проведе в нашия град. Смятам, че община Казанлък е община и град с традиции във военното дело, традиции, които ние от общинска администрация и всички жители на нашия град успешно поддържаме и развиваме. През изминалите няколко години администрацията, ръководена от госпожа Стоянова, осъществи различни проекти и събития съвместно с вас. Надявам се, че ще продължим да работим в същия конструктивен и ползотворен дух, именно с тази цел да поддържаме и развиваме традициите, които град Казанлък има в военното дело, да ги предаваме на нашите деца, на бъдещите поколения на града ни, защото ние считаме, че това е начина, бидейки членове на едно европейско семейство, първо да дадем своя принос към него и второ да бъдем горди с националната си идентичност. Затова от името на кмета, госпожа Стоянова, наистина ви пожелавам успех. Поздравявам ви за това начинание. Работата, която сте си начертали да е, и пътя, който сте си начертали да извървите, и работата, която сте си планирали като задачи, наистина са много отговорни, много важни и никак не са лесни. Ние от община Казанлък още един път ви заявяваме нашата готовност да работим заедно с вас и да ви подкрепяме, където имате нужда от нас. И в заключение, наистина бих искала да ви
отправя една покана. Темите, които ще обсъждате и работата, която ще свършите, наистина са много сериозни. Но за тези от вас, които са за първи път в нашия град или не са имали възможността да го опознаят, се надявам, че ще отделят малко време, защото град Казанлък наистина има какво да се види. Ние, освен с розите и с долината на тракийските царе, се развиваме като един наистина перспективен и добър град с подобрена инфраструктура, с добри възможности за образование и работа. И се надявам, че тези няколко дни наистина ще бъдат много приятни за вас. Пожелавам ви успех и наистина това, което сте започнали, да се превърне в традиция. На добър час! Благодарим още един път на госпожа Коева. А сега ще дам думата за приветствие на съветника на президента, полковник Илия Милушев. Уважаеми генерал Стойков, уважаеми генерал Мар Ангелов, уважаеми полковник Петков, уважаеми участници и гости в настоящата конференция. Като ви благодаря за отправената покана, за мен е приятно и удоволствие да поздравя всички, ръководството и участниците от името на президента на републиката господин Румен Радев и върховен главнокомандващ на въоръжените сили. Личният състав винаги е бил основния капитал на българската армия. Нещо повече, независимо от насищането на войските с високотехнологични системи и въоръжения, хората в отбраната са все още незаменим фактор и основен компонент на бойната мощ. Вече в няколко поредни годишни доклади за състоянието на въоръжените сили, именно въпросът за тяхното окомплектоване с качествен, подготвен и мотивиран личен състав е изведен като един от основните проблеми, който въпреки предприеманите мерки продължава да се задълбочава. В търсенето на пътища за неговото решаване, предоставянето на възможност на младежите за доброволна служба в армията и службата в резерва и запаса изглежда като мярка, с която може да се постигне реален резултат. Кадровата армия има своите безспорни предимства, но някои нейни вътрешно присъщи недостатъци не могат да се отрекат и вече всички виждаме резултати от тяхното въздействие. Те са свързани с разкъсване на връзката между народ и армия, невъзможност да се използва армията за военно-патриотично възпитание на младото поколение и най-важното поддържането на резерв и запас в необходимото количество и качество. Именно за преодоляването на тези проблеми надежди се възлагат на доброволната служба в армията. Въпреки популистката антивоенна риторика, българското общество разбира проблемите на въоръжените сили и идеите за доброволна служба в армията срещат сериозна подкрепа. Формата на настоящата конференция, от друга страна, позволява да се чуят сериозни експертни доклади и мнения, които да осветлят различните аспекти на тези идеи, пътищата и подходите за тяхното реализиране. Ви поздравявам още веднъж на времето организиране на настоящата конференция и пожелавам успешна работа.